Продължаваме епичната борба. Ето го Жорката. Той само седи миля и се любува на звука. Така, свършват метрите и това е. Русата Златка ги помпи, тормози ги, обаче рибата е добра. Ай, Жорка малко да те бутна напред. Какво? Да, на Шрек е това. Ама не ми харесва въобще идеята да ловя такива гадове. Има си. Айде ще ти помогна с лодката. Нали те заболяха ръцете вече 15 минути? Корави сме, а? Някакво гадно тунаки. Какво стана, Жорка? Омекна ли? Дано да е за последно. Оранжево ти е последен цвят. Цвят на русата Златка. Айде да видим. О, топчето излезе. Това ми е познато. Топчето. То като се бори много, топчето пропадне. Напъва. Напъва, Жорка. Браво, Жорка. Само така. Да видим. Пак ли тръгна? В момента, в който го докараш до някъде, и то милото си такова, си взима негово. Какво се усеща? Чай седна малко. Ти умора нямаш. Аз имам. Какво стана? Напред. То тънък конец. Не смеем да стегнем аванс. Ще го гоним до Самотраки. А, Жорка. В рамчето ми е скъпо много това. Много лови. Жорката вика това на какво се е пенало? Ето го топче. Ето го в рамчето с зеленото. Гледай да ми изчупиш водачите. То се дига отгоре това тунак. Побирай. Умора няма, вече 20 минути.
борба. Няма умора. Нито тунакто, нито жорката. Браво. Каталяса ли вече? Еме, ти изжара. Няма. Като го докараш до тук някъде и пак почва. И пак му идва пауър. Трети, четвърти път е. 5-6 път това. И го гона с лодката и нещата пак не се получават. Корав добитък. Пак се вижда топченцето. Някъде, кой знае къде напред. Господ знае. Това май е оранжево, май това е последният цвят. Синьо, май е оранжево. А дали е последното оранжево, Господ знае. Сега ще видим.